Как се озовах с толкова много натрупани стари устройства? Каза си, че може някога да ти потрябват. Е, няма ли все пак да ми потрябват? Едва ли. Не е нужно да си ги трупаш в шкафа. Рециклирай стария си неработещ смартфон в магазин на Yetel, а ние ще ти дадем до 300 лева отстъпка за нов.